No, per farti do. Lì, taca. Come la cosa? Dove la cosa così? Mate, arrivo. Jimmy, hai da voltare. Diga su. Hai da voltare. Так, Юко, борися, чи можете на фіксирання патіо? Мате, берегов не почему пролиш фіксирання патіо. Юко има мате, борися. Борися, мене сидить на колена, не знає, не така. Держи го фиксирanje. Мате, пани горе. Джей, борися. Ahora para más de moda. No me dice nada, y lechi. Юко, борися, фиксирanje. Буквально ще продължиш трудно да се бориш, партер. Чакай, айде работай. Работай, върти го, супер, върти. Айде, върти ти нам него, да дитеш. Айде, ки ти нам него, държи тука. Пак не може да бъде да бъде минути, може да? Мате, ами горе. Джиме, борите. Айде да видам кой ще първи. Tako da ne može da, treći, Juko, drži fiksiranje, to drži, pati fiksiranje. Pate, stani gore. Tišinave, pa kaj mislite vi ovo jednostavno? Če vidite ovo zavota? Gemče. Ajde, volite. Ima full. Dođi da, Jako si pate.